Това е Любо Пецалевски. Македонската група днес е тук, Северно-Македонска, благодарение на 80 годишнината на Таше Милошевски. Това е най-голямото културно дружество в едно изключително красиво и хубаво място, не само с многото хубави ябълки. 4 танцови състава на Монтана минаха в различен период през много добри контакти с Ресен Македония. Като започнем от покойния Антон Димов, почетен гражданин на Монтана, светла му памет, и стигнем до днешния ден. Това са едни изключително добри контакти с нашите приятели не много далеч от Монтана. За това благодаря на Любчо Пецалевски и на всички наши приятели, които показват, че музиката и фолклора може да ни събира, а не да ни разделя. Да затворим томагавките и другите неща, които са съпътствали изключително пъстрата и сложна история, която имаме. И да поздравим тези хора, които в момента са ни на гости.